Чуваме бабата Фида за зетя, не за сина Боби и Сахата, разбира се, за Антония и за принцеса Буряна, разбира се. От бащата почва е поздрава, разбира се, и от майката Дълфина. Айде за Буряна, принцеса. Лако тикита, за бабата Кобича Кларнета. Лако тикита, рададите. 20 точки. Ария са, о, я са. Айде, Паша! Дай се точки за Видео Мазър! За най-доброто! Одяното почва и мамата Фи! Специално. Йеса, йеса, йеса. Като господа седи на трона, викат му Боби патрона, за него ще говорят много хора. Ялаш, той е човека на народа. Като господа седи на трона, викат му Боби патрона, за него ще говорят много хора, това е човека на народа. Гледайте, учете се от Боби, за игри ги вече няма време. Боби е роден с гласмен, за това винаги е най-обрен. Гледайте, учете се от Боби, за интриги вече няма време. Боби е роден с гласмен, за това винаги е най-оп. Сега! Има си пари, угашта си, има си коли, кара си, има материал, читае си, антипари, паховица. Има си пари, угашта си, има си коли, кара си, има материал, считає си, и хищ не помисли. Айде!
Bate počor. Pozdrav za Bate počor, idi domo. Вие бизнесмените.